Здравейте, здравейте, драги ютубъри, аз съм Алекс Дьора и сега ще играем Dragon Song Online. Това е една супер яка игра, сам да кажа. Супер яка, не точно. Значи в момента говоря по скайпа с моя фъра Даниел. Кажи нещо, Даниеле. Нищо. Хубаво, аз всички разбраха. Сега тук ще правим квестчета мещета. Вижте събитието. Там. Сега той ще им помага, защото е по-голямо ниво от мен. Аз съм много малък. Ракове съм прав, макарони пак съм ял. Така. Шитба. Да знаете, драги чури, че може бая да не снимаме, защото в Даскал почва кофти версия, брат. Сега почва, сега свършва първия срок и гледай какво става. Зимата ще правя килини поредици. Мам просто. Сега ще се натоварим много работа и няма да снимаме. Епизодите на Дракинга ще са до крайния бос Мортис. Бойле, върна да трепим бос за драгите зрители. Аре, отиваме Кингс. И под загубен. Има изчакай така. Омага, бро. Мале, брат, супер много ми лаги. Стоев! Кажи им за това, за събитието, за коледното събитие. Там се пити. Ма е до някъде и трудно. Да, печелят се много яки неща и за първи левел стават. Удивителни са, не уникални. Айде па сега има 5 уникални костука. Костюм, бутушки на раметници, опи аз каручам. Костюм, бутушки на раметници и ръкавици. Или това бе, това... Чакай малко. Сега. Здравейте, драги ютубери, пак се връщам. What the fuck, откъде го спечели този шлем, бе? Бойло, ще пострадаш. Бойло, просто не знам как ще смажа, брат. Драги зрители, извинявам се, обаче съм в нервна криза. Защото не съм написал домашно, типа чета, му пише 2 по математика. Ничего не тук, ама... О, мага, аз пиша с домашна! Вместо домашна пише с домашна. Значи днес сме 9 и 12. Така. Тук, в катакомби, няма никакви яки боси, ма в кралска крипта хердо. Бойло, нама ли то тъп телевизор? Стоев, нама ли телевизора, бе? Чу, тука чака. Добре. Така. На 89-та ли каза? Ебать, колко домашно им. Не, тия задачи не мога ги реша, брат. Мога, ама мързи. И така става. Няма без хъпс. Дай, брат, бързо да кюнем Херидо. Само драги зрители да видите кой е Херидо и какво представлява. Къв грозен изрод е, къв нам бот е. Поне за бойлера. За мен не е много голям бот. Къде си тия босчета тук? Чай спечелих някакви работи. Хора, само да ви кажа, винаги си взимайте парите,
защото това много ще ви трябва в тежки ситуации. Насам бе, Морто! Мале, ютубъри, в момента супер много ме лага и не мога да се бия. Само хер дойде, ще му поставяме така оръжие. И шакайте малко. Драги зрители, в кралска крипта ще спра клипа на пауза, защото толкова много има да минаваме. Просто да не сте на моето място. И гледайте го, бота гаден, винаги трябва да ми отваря ковчежата. Да не се посмява, отваря го. Гледайте ли какво става? Гледайте. Пу! Значи сега спирам клипа, като влезем в кралска крипта, да не ви бавя времето. Само когато се вземате бандика, купувайте оригиналната версия, защото не оригиналната може да се има само до 10 минути. А оригиналната може колкото искате. Така, драги зрители, изминаха поне 20 минути, докато успеем да стигнем да превъртим цялото място. И ето го Херидо. За вас бяха към няколко стотни, па за нас зор с мъка. Гледайте ли как са го налегнали Бойло? Ба го къртих и здравата, че и кръв му горе до майна. Вече аз да му бе това страш, че... Макарони пак сам ням. Стой в качката на малко. На малко е! Yes! Магически бутушки. И магически пръстен. И на мене. И дед ми даде един шлем, дед ми трябва по някакъв случай. Значи хора, сега ще преключваме клипа. Защото... аз не знам защо. Чувам се. Значи... 23 кристални сънта им ти е малко... Сега мушко не искат ли? Аз пестя тук за едно оръжие, че ще ми искат хайди бе. Познае това за 131 детска. Трябват ми още 5 кристали на истината. Да, 131 кристали на истината. Върви превъртим малко мястото да се взема кристалите. Драги зрители! В момента е личният момент. The hell, what the fuck, бе? Хора напред. Глейте с ко оръжие сам. Да. Удивително. Така. Ментен помпа и то здрава помпа. Виж кака помпа имам, брат. Чайвера как действа. Уоо! What the fuck? Та знаеш по колко много сваля, брат. Бот. Бот! Със сатър. Знаеш колко са. Бойло, трябва да преключваме клипа. Не да е тука. Няма тука. Така, драги ютубери, това беше от нас. Не забравяйте да се абонирате. Всъщност, драги ютубери, това беше от нас. Вие бяхте моите табелки. Не забравяйте да се абонирате, да коментирате и да харесате. Аре, чао!